Здравейте хора, започвам с втори епизод на Heyday. Добре. Хлебец. И ще имаме най-сетне храна за пилица. И цялата баш нямам ли динамите? Кой има? Така си. Бум! Да, ли ми нещо? Това се накопирам. Ай, кой си? Някакъв грек да посетя. Няма да посетя, не ми трябва хора. Да идеям този грек. Ще отида след клипа да гледам. Кути. Някакъв бот ми кути. 20 минути. 3 такос и 3 такос. Идеално. Мисийки. Хлебец. Радина, взимайте. Оставаш сколько ще 12 минути. Туди простудеше. Офайер, скин. Тук може да се купувам от него, ти мати якото. Искам Искам всичко, тъй грек доволен ли си, ще ти изкупи всичко. Разгледайте. Такъв ще съм след година. Няма игра толкова. Ще ми отърпете на 30 епизод или 10 още и ще изтрия. Къде е хърна, бе? Топа ти на другата. Чао. Чао, грек. Аз имам пазар, 7 милиона съм от 5. Скоро ще продавам. Пирон, мисля, че от тези салати. Тук ли? Не. Тук ли? Да! Още 2 минута тук да увелича мястото. Между другото, ако се изкараш с диаманти, ги харчете тук. Друга не ви трябва. Кога? Имам. Айде, чао. Дълго този епизод ще вдигна 7 милиона. Едва ли. Сигурно следващия ще продавам. Ще вляза преди началото на клипа да се оборудвам с ресурси за продаване. За мой ден кога ще ми купят. Тук кой по-шестка кутия? Да си гледам вестничета. Той е лева по-късно. Днеска вдигна 6 милиона. Но искам. Няма стане. Не. Още една кутия. Иска 3 чайки. Ама не! Аз помисля, че мога после. Тя па изчезва веднага. Нищо, то не се знае. Цепи си за лото. Цепи.